Апостил. Какво е апостил? За какво служи? Кои са задължителните му елементи, за да бъде валиден? Кой може да издава апостил? Апостилът е специално удостоверение за заверка на вече готов документ, като например акт за раждане, диплома, брачно свидетелство и други издадени в държавата, в която пребивават и документи. Апостилът сам по себе си не е отделен документ, той представлява нещо като сух печат на самозалепваща се хартия и се поставя с цел удостоверяване автентичността на вече издаден документ и може да бъде поставен само на документи, които са издадени в страна, подписала Хагската конвенция от 5 октомври 1961 година. Притежателите на апостил се освобождават от всякаква допълнителна форма на легализация на този документ и следва да бъдат прияти за автентични във всяка от държавите, които са подписали конвенцията. Според предписанията на Хагската конвенция, всеки апостил трябва да съответства на приложените образци. Целта е зададения модел да гарантира ясното идентифициране на апостила, като по този начин се улеснява обращението на публични документи във всяка една от страните, подписали конвенцията. Задължителните реквизити на апостила са име на държавата, издаваща апостила, имената на лицата, подписали документа, който се удостоверява с апостила, длъжност на лицата, подписали документа, наименование и печат на учреждението, издало документа, удостоверен с апостила, наименованието на града, в който е поставен апостилът, дата на поставяне на апостила, име на органа, който поставя апостила, номер на апостила, печат на учреждението, поставило апостила, подпис на длъжностното лице, поставило апостила. Апостил може да се състави както на една от езиците на конвенцията, английски или френски, така и на националния език на държавата, издаваща апостила. Конвенцията задължава единствено заглавието на апостила да е на френски език. Апостил може да бъде поставен само от компетентен орган. Как да съдействаме за поставяне на апостил на документи? Може да се свържете с нас на телефон 0447786067076, с WhatsApp, Viber или пишете на имейл info@helpfulbg.co.uk и ние може да ви съдействаме да получите документ на правен с апостил.